Казвам се Силвия и произвеждам ядлива козметика. Играта не се печели, тя се преживява. Докато хората искат да творят, докато хората им се работи, те са в играта и никога не пресичат финалната линия. Това, което ме събужда сутрин и ме кара енергично да стана от леглото, е двата ми тинейджера, които са нон-стоп гладни. Оттам нататък, когато техните проблеми се оправят, аз винаги стартирам с едно кафе и с мисълта, днес какво мога да променя. Това, което ме спъва, всъщност аз не го смятам за спънка, а го смятам за тези припани камъчета, които така леко те свалят на очи по земята, за да можеш да си починеш. Най-голямото предизвикателство в работата е да можеш да се сложиш спирачки. Защото толкова много мечтаеш за най-различни неща, за най-различни продукти, че екипът ти може да бъде подлоден. Най-важният принцип за мен е човек да не самозабравя себе си. Да разбере колко всъщност обикновена част от цялата бримка е той и да се фокусира върху това да бъде честен и към хората, честен към потребителите си, честен към природата. Просто да не забравя е тази искра, която го е събудила преди години и го е направила предприемач. С неуспеха, как се справя човек, аз не му обръщам много внимание. Някой път хората ме питат, абе как, нали, тук като имаш някакъв проблем или нещо се е случило, как се възстановяваш? Аз въобще не обръщам внимание, то е част от процеса и това е окей. Героите не се създават в мирни времена, а героите и истинските лидери, те се сблъскват с най-различни проблеми и умението винаги да държиш високо вдигнатата глава на целия си екип. Не говоря за човек. Ние трябва да отговаряме за хората, които работят с нас. Когато те в цялата бъркотия излязат с цялото си съзнание и са щастливи и разбират това, което се е случило, продължават напред, това е истински успех. Няма неуспехи, които да спънат един предприемач. Една жена дали има трудност към успеха е сложен въпрос, защото всичко зависи от приоритетите. Аз никога няма да сложа работата си пред семейството си и също така семейството ми е много важно, но то не е лимит за моята амбиция. Идеалната вечер за мен е, когато децата си легнат в 8:30 и аз си извадя едно хубаво вино. Представям си го зимата, че по-бързо се ляга децата зимата, може би една хубава сира червена и седна с мъжът ми и просто си говорим за какво ли не. Просто си говорим в тишината, една свеж запалена, заглушена светлина и ние да си споделяме нещата, които ни вълнуват. Всеки един човек, който има натоварено ежедневие, е хубаво да разпуска по някакъв начин. Моят начин е чрез пеене, което въобще не помага на околните. Обичам да пея, а ако съм много изнервена и много ядосна, какви козунаци правя. Стават разкош. Просто е така, хващам козунака и всичко, което мога, изкарвам на него. Така че чрез готвене, чрез пеене е начинът, по който успявам да се оттърся от мислите, които ме тревожат. Щастието е много различно. Има различен вид щастие. Има щастие, което е свързано с личната удовлетвореност на това, което си постигнал в живота. Има щастие, което е семейно щастие и гордост. Има и щастие, което е свързано с фирмата. Щастието го получавам по различен начин. Но аз съм намерила едно нещо, което в най-трагичните моменти ме прави много щастлива. Когато съм много ядосана, спирам за секунда и си представям, че след много години, когато се извъртят и аз вече съм така да много напреднала възраст, на мен ми се дава възможност точно този момент да го преживея още един път. И тогава си казвам аз как би го преживяла този момент и когато съм много ядосна спирам, това нещо веднага изкачва в главата ми и тогава поглеждам на децата ми, на белята им, на мъжа ми, на работата, на професията, на хората, на взаимоотношенията по различен начин и автоматически ме прави различен човек. Си казвам, ето този момент, той няма да се върне назад. Обаче начинът, по който ние го преживеем и го отработим и реагираме, то може да остане в нечия съзнание много по-дълго, отколкото ние си мислим. Всеки човек преживява по различен начин емоциите. Идеята човек да има последователи е много модерна. Обаче аз не съм усетила нуждата от такива. Просто защото ние се фокусираме върху работата си, а не върху това колко човека се вдъхновяват от нашата работа.
обикновено този, който променя света, той не е много напред. Той играе малко зад кулисите и дърпа по такъв начин нещата, че тези, които са на сцената, да са добре.